Има места, които крият тъмни тайни. Места, които никога не трябва да бъдат обитавани. Апартамент 606 беше един от тях и никой, който влезе там, не излезе същото. Бърза сцена, гранулирани изображения на тъмен коридор, леко аджар врата и нещо, което се движи вътре. Това е един от най-ужасяващите доклади, които някога съм чувал и може да не спите, след като го слушате до края. Акт 1. Началото на проклятието. Първо мин до 8 минути. История, вдъхновена от уж реални събития, което прави терора още по-интензивен за обществеността. Разказвач. Всичко започна с млад мъж на име Андре. Той се премести в големия град, като се стреми да започне живота си. Наемът беше твърде евтин за такъв просторен апартамент, но имаше причина за това. Сцена. Андре носи кутии, гледайки апартамента за първи път. Номер 606 изглежда надраскан по вратата, сякаш някой се е опитал да го изтрие. Странни събития започват през първата вечер. Звуци на стъпки в залата. Но сградата е празна. Кухненската светлина винаги мига в 3:06 сутринта. Силна миризма на нещо гнило, идващо от банята. Но там няма нищо. Разказвач. Той се опита да игнорира знаците, но апартамент 606 не исках да бъда игнориран. Нарежете засъдната сцена на Андре. Камерата се фокусира върху вратата на гардероба. Бавно тя започва да се отваря сама. Акт 2. Ужасът започва. 8 минути до 16 минути. Андре започва да има странни сънища. В първия той вижда човек, който стои в стаята, шепне нещо неразбираемо. Във втория той се събужда посред нощ и усеща присъствие до леглото си, но когато става дума за светлина, няма никой. Разказвач. Но най-страшното нещо се случи на третата нощ, когато се събуди с нещо, което докосва лицето му. Сцена. Андре се събужда уплашено. Усеща нещо студено, играейки бузата си. Когато погледне отстрани, той не вижда нищо само. Но докато се обръща на мобилния си телефон, предната камера улавя сянка до леглото. Събития все по-интензивни. Врати чукат сами. Огледалото в банята се разклаща с думи, които не е написал. Гласовете шепнат името му в кухнята. Силует на гърба му в една от стаите, който изчезва при мигане. Разказвач. Андре вече не знаеше каква е мечта и кое беше истинско. Акт 3. Тайната на апартамента. 16 минути до 24 минути. Тук напрежението се засилва с ужасяващо откритие. Когато разговаря с възрастен съсед на сградата, Андре открива, че никой не харчи повече от месец в 606. Последният жител, той се обеси в стаята. Преди това той каза, че някой му е говорил през нощта. Ликвидаторът не обича да говори за 606. Той просто казва: ако чуете удари в 306, не отваряйте вратата. Разказвач. Но на следващата вечер Андре чу ударите. Сцена. Часовникът бележи 3:06. 3 силни чукания на вратата. Андре задържа дъха си. Той гледа към вълшебното око и вижда човек да стои навън без лице. Напрежението достига до върха. Мъжът влиза в апартамента без да отваря вратата. Андре се опитва да избяга, но вратата вече не се отваря. Звуците на шепотите се увеличават. Светлините мигат и когато светят, сянката е до него. Разказвач. Андре се опита да крещи, но гласът му не излезе и тогава всичко беше тъмно. Акт 4. Шокиращият край. 24 минути до 30 минути. Разказвач. На следващата сутрин полицията беше повикана от съседите, които чуха викове на зори. Но когато влязоха в 606, той беше празен. Няма признаци за Андре. Няма следа на борба. Само едно последно видео, записано на вашия мобилен телефон. В него Андре изглежда гледа към камерата с напълно черни очи. Той се усмихва и шепне: той ме остави да остана, но сега аз съм той. Екранът потъмнява, статични звуци, задушен писък. Разказвач. Апартамент 606 все още е там. Наемът все още е евтин, но след тази нощ никой друг нямаше смелостта да влезе. Окончателна сцена. Някой, който подписва договор за наем. Камерата се издига и се фокусира върху вратата.
където много леко все още могат да се видят маркировки за дръскотини. Затваряне, обадете се за действие. 30 минути. Разказвач, а вие бихте ли имали смелостта да прекарате нощ в апартамент 606? Оставете коментара си подолу, ако вече сте имали нещо подобно. Харесва и споделя с някой, който обича терора, и вижте дали този човек може да спи след тази история.